Сутринта ставам 4:30 и излизам долу при колешките си. Дигам си колешката и пием и по едно кафе. Излизаме на спиркадевня и чакаме автобуса, маршрута да доди за работа и оттам тръгваме и от Петлешев да взимаме колешки имаме там и оттам на Златните направо на района и отиваме на района, почваме веднага на работа. Като свършим и работа вече, като ни по-рано ако свършим и отиваме и към плажа да се мокриме там, нали, почиваме си, докато доди маршрута да ни вземе. И оттам качваме се, отиваме на Паргона, който дал Бог там си готви жените, обядваме. Бягай то там, бе! Бягай тук! Ашо тук! Борко Мироша сам. Аре, кава гомо до бактару га? Кава е сани как? Борко жисум томо. Капара ме кажи. Rafi. Tu da queres? Самотен бях, отчаян бях в живота и Бог дойде промени живота ми. Но сега разбрах какъв е смисълът в живота ми. Цари мой, без теб не мога да живея. На тази грешна земя. Цари мой, без теб не мога да живея. На тази грешна земя. В Твоето присъствие изтръпвам, Боже, разтапвам се в Твоята грешна топлина. И от колко хубаво ми е с Тебе в живота ми. Цари мой, без теб не мога да живея. На тази грешна земя. Цари мой, без теб не мога да живея. На тази грешна земя. Ето хлопам
на вратата. Чуваш ли ти моя глас? Чадо мое, отвори ми, аз ще вляза с духа си и ще върна свободя. Аз ще вляза с духа си и ще те свободя. Ново име ще ти дам, ново сърце ще ти дам. Твоето старо ще премине и ще бъдеш нов. И сърцето ти ще преснеш и ще бъдеш храм за Исус, за Исус, за Исус. Ново име ще ти дам, ново сърце ще ти дам. Твоето старо ще премине и ще бъдеш нов. И сърцето ти ще преснеш и ще бъдеш храм за Исус, за Исус, за Исус. Бите. Амин. Амин. Mehmet benim bana göster. Yala yala bu tıpa. Geldik bana. Var mı tat? Var mı mister? Dök onu dök. Haydi. Къща. Защото този дом са го взели вече, къщата не е моя, двора не е моя. Разбирате ли? Искам да имам собствена къща, да живея с 8 деца съм. 8 деца имам и децата ми са в 2 стаи. В 2 стаи живеем. Това мечтая най-много, да имам къща, да не остана вънка с децата ми, с семейството. Желавам това. Друго нямам нищо. Ако има нещо, жена ми да каже, нека тя да каже. И искам поне да се оправят нещата. Тези просто купиха къщата. Аз исках да направя с пастора, поне да ми помогне, обаче не можа. Така направиха и са купили и мястото, и дворът са го купили. Този двор не е мой. Ако ми кажат утре да ме събарят, и веднага ще ме събарят. И съм нуждая от финанси да си купя един апартамент.
Много се притеснявам, много мисли и дори страх на само себе си вече, страх на в пътя да не ми стане нещо, защото много напрежение работя. И не знам, с тези мисли, дори някой ден почернявам на очите, лошо ми става в района. Само ставам, лягам, мисля за двора, за къщата, защото подкрепа на децата ми искам. Нуждата ми е, проблемите ми е сте в той. Кажи да този да идва тук. Ето с Янчето иска да махне чоколата. Там ли? Чоколата къде? Не знам, че Таса? Е тася? Мъне си бенчи така. Където ти е гледи, брата. Брат ще си. Ще си само. Başına da getir bir soğan dışarıda. В момента работя в Златните, метачка съм. Работя. Преди съм работила в озеленяването, но няма. Сезонно беше и напуснах работа само с желание и превърля се в Златните да работя. И да мога, имам на държавата да плащам лизинг, защото съм купил с изплащане, да мога да плащам мястото си, което имам дом, но така стана, дявола открадна и без да имаме хабер и са платени мястото ни и сега ни са чудими какво да правим. Не знаем по-точно кой го е купил, кой е собственик. Имаше, познавахме собственика, кой е той, но без да имаме хабер и продал на от съвета ли казваха, на Янко Станък ли казаха, не знам. Вярно думата в това. Сега по-точно казват, претендират да ни хвърлят вънка. Но ние не знаем, направо сме на шашнати. Чакаме отговор всеки момент да видим какво ще стане с нас. Ето и момента работя, слава на Бога, че Бог дарява.
не работи, помагам на мъжа ми, на децата ми. Нали, къщенска работа. Мъжа ми е болен, той бил опериран от тумор и сега му има признак болки в другата страна и направо нас шок сме и за него ли, за дома ли, за семейство ли, не знам. Но аз вярвам, че Бог ще ни подкрепа, ще имаме подкрепа от някъде, защото Бог не си пуска чедата си. Защото Бог, ние вярваме, искаме и просим от Него, чрез някой човек да докосне и да ни подкрепа. Başka kimse gitmesin. Vay, getirin bak. Aşağıda. Ne yapıyorsun? Telefon vermeyin. Stop! Mal. Onları alın. Sika veriyorsun. Acıdın oraya. İyi, korktum. Hadi al onu. Kanka. Ya odaymış tanesi. Bana Mehmet tut aç bakın. Kendime ezanı soktuysa ileri var. Ya verin bana. Ya verin. Kayıç. Hiç alayım. Geçen bu tarafa yapıyorum. Yapıyorum. Aç onu, aç onu. Haşlar. Al. Hadi bu al onu. Ne yapıp gerek kaldı ama hangi bir tercihimizi? Şöyle güzel güzel ayda. Abi parmağı atmış. Yavaş yavaş daha iyi.
Интернет var onda. Şey var onda. Sen al işte. Четири. Предая пиора и Германа предая. Alo. Neyse ben aşağı tanesi. Bebi var ben aşağı tan. Bu aşağı? Çok arıyorum. Stop. Çok al. Ay. Armağan. Sigara. Hadi. Nerede gelin? Sabah bunlar onda sende de bende. Ne yaparsın? Hadi ben de bunlarla mı olacağım? Nerede olacak? Hadi. Siamen Milo, Sande devles korat, Siamen sastipe. Ande devles korat, Siamen sila, Ande devles korat, Siamen Milo, Sande devles korat, Siamen sastipe. Dekav, medevles, Dekav, medades. Dekav, medevles, Dekav, medades. Божията кръв, имаме милост, в Божията кръв, имаме сила, в Божията кръв, имаме изцеление. Обичам моя Бог, обичам моя цар. Обичам моя Бог, обичам моя цар. Какъв език говори той? Немски. Быстро ясно. Быстро ясно. Как няма да разбереш? Ще виж как се правят. Аз начало не разбрах и ги качих.
Дете най-много мразя телеман камера са. Наш ли сте наш? Кай възле вълнува от наша вече венге. Кай възле вълнува. Малко е тъжна. Скоро бе! Çevirediler ellerini kanattım yeryüzüne çevirediler ellerini kanattım yeryüzüne. Bizim için ey Rabbim acı çektin, dayandın cezamızı yüklendin, suçlarımızı dayandın. Sen gökten indin bu yeryüzüne, Rabbi sen kölen oldun bizim için, dayandın, çevirediler ellerini kanattın yeryüzüne, çevirediler ellerini kanattın yeryüzüne. Жиги bakıyor. Текераче? Я ти де? Някой да... Може то молитва трябва да ни
Но имам пари калава за магия, ако бидам да пече. Халелуя, ставаме пред Твоите святи нозе, Господи, на силите. И Ти благодарим за този хубав този ден, Господи, който ние се изпощаваме чрез Тебе, Господи, защото Ти си великият Господар, Боже, цар на царете, благодарим Ти, че Ти влезе в нашия съд. Ти си нашият цар, Боже. Че Ти нека Твоето помазание, Господи, нека Твоята сила да падне върху нас, Господи, да ни изцелиш, да ни освободиш, Господи, защото само на Тебе вярваме, Господи. Благодарим Ти за този ден, Господи. Стиги да живеем Алелуя, небесни Отче! Алелуя, Боже святи! Господи, който ни препоценна кръв, Господи, ние сме умити, Боже! Благодаря Ти за целият ние сме променени, Господи! И вярваме, че Ти правиш всички чудеса и знамения на тази земя, Боже! О, Рахамбри, Хезбереве, Сайляй! Лей, сила, Боже, от небето, Господи, върху нас! Помазанието Ти нека да тече върху нас, Боже! И направи така, Боже, нека Твоя пламенец, Боже, винаги да бъде пълен с живата вода, Господи! Хорам, моляри, шахара, Рей, салари, бриха, самре! Орахамбри, Хезбереве, Сайляй! Ти си великият цар, Боже! Само Ти можеш да освободиш, Господи! Само Ти можеш да... Hoću sad i testa tarčija, ili se... Abe! Djede! Чевале? Не. Сега. Това с кола точно Катар Манген те кирен операция за тебе. Откъде иска да те оперират? Значи от бъбрика? Черен друг. Киста. Кай? Кучешка тения. Кавака те? Ей, Боже, Татко Исусе, халелуя в името на Исус Назарен. Дай да се молим за тая душа. Татко Исусе, халелуя. Първо ленто мари прошка. Амин, става на Бога. Мъне, положи ръка отгоре. Халелуя, в името на Исус Назарен, на Татко Исусе. Сега вземаме два си контрол върху това черен Боже. На тази черен дроб Боже, на тази нечестив дух, който причинява нейното тяло Боже. Ти я оперирай Боже, ти я и цели те работи на нейното тяло Боже. Ти я освободи от тази нечестив дух, Господи. Алелуя Боже. Благодарим Ти Боже за всичко, за цели години, Господи, които Ти ни потребяваш. Каквото и да съм вършила, Боже, пред Твоите нозе, ето тая душичка, Татко, е пред Тебе, Боже, сега в момента, Боже. Ти да разчупиш тези нечисти сили върху нея, Боже, Татко, святи, да премахнеш всякаква нечиста сила, злоба, лукавщина, Боже, омраза, Боже, от това са. Осана, Боже. Шаура, Боже. Съвсем, Боже.
Премъгни всякакъв дух на алкохол в този дом, Господи. Изчисти този дом, Господи. Нека мирът Ти да почива в този дом, Господи. И вярваме, Господи, че в Твоите рани ние сме изцелени. Повтаряй! Аз съм изцелена! В Твоите рани! В Твоята драгоценна кръв! Съм излега, Боже! И ще ме промениш! И ще бъда една добра майка! Да я оперирам от Тебе, Боже! Халелуя, Господи! Амин, Боже! Амин, Господи! Халелуя! Айде! Не може. Значи нашата църква не помага. Дори църквата е продадена. Разбирате ли какво е? Ние вярващи нямаме къде да се молим даже. Тая църква е продадена. Нямаме чисто, просто имаме мраза от пастора в моето семейство. Защото ако е той от Бога е настанен там, щеше до сега да имаме подкрепа от нашата църква. Но чисто просто всичко върви в нашата църква по-човешко. Пастора върти по-човешко, не по Божията воля. Ако беше той от Божията воля, щеше да плати, да има подкрепа да плати църквата, да не остави вярващите вънка. Сега в момента църквата е продадена, това място е продадено догоре. 800 квадрата място е продадено, включително и църквата вътре. Разбирате? Но пастора нищо не може да направи. В къщата от немотията, дето нямаме. Идва момент, нямаме дори за храна, пари нямаме. Чуди ми се откъде да взимаме на вересие от магазините. Пълни сме с довъща. Дори не може да мина сега оттам. При човека срамно. Не мога да се изплатя. 160 лева, 120 лева дизайн плащам, а остатъка поддържам семейството, защото той не е на работа. Siamen sila, ne devles korat. Siamen milos, ande devles korat.
сијаме за стипе. Ande de vles korat, sijame sila, ande de vles korat, sijame milos, ande de vles korat, sijame sa stipe. Dekav, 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 medevles, medevles, dekav, dekav, medades. Dekav, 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 medevles, medevles, декав ме даде. В Божията кръв имаме милост, в Божията кръв имаме сила, в Божията кръв имаме изцеление. Обичам, обичам, обичам моя Бог, моя Бог. Обичам, обичам моя цар. Обичам, обичам, обичам моя Бог, моя Бог. Обичам, обичам моя цар.